Комисията по правни въпроси в Народното събрание на свое заседание отхвърли предложението на група народни представители от „Атака“ за изменение и допълнение на Правилника за организацията и дейността на Народното събрание в частта му за възнагражденията на народните представители. Предложението на народните представители от партия „Атака“ Гален Монев, Николай Александров и Калина Балабанова при неоправдано отсъствие от 3 поредни или общо 5 пленарни заседания за съответния месец на народния представител не се изплаща месечното му възнаграждение, бе подкрепено само от народните представители на партия „Атака“ Явор Нотев и Петър Петров. Депутатите от ГЕРБ, БСП и ДПС се въздържаха. Господин Монев, вашия коментар. Коментарът е, че на правна комисия, народните представители от БСП, ДПС и ГЕРБ отказаха да завишат санкциите. Тоест, оставиха сега действащите санкции, че дори народен представител да не ходи на работа 3 поредни заседания или 5 общо в месеца, което е повече от 1/3 от пленарните заседания в месеца, той да получава 1/3 заплата. Сега, сами преценете, че не е справедливо, най-малкото, което е народен представител, който не посещава 3 поредни заседания или 5 в месеца, той реално си абдикира от своите задължения. Каквито и доводи да изказват, че в другите можело да участва и така нататък. Работата на народния представител е да участва в пленарните заседания, в крайна сметка. Щом не уволнява в повече от 1/3 от пленарните заседания, които се случили в месеца, той реално погледнато едва ли е продуктивен и едва ли е свършил необходимата дейност. Това, което ние предложихме, да получава заплата. Всички знаете, в частния сектор, ако не ходиш 3 дни на работа, всеки един работодател би те освободил или да би ти изплатил месечното възнаграждение, защото дори да си ходил другите дни, ти не си вършиш работата. В мандатната длъжност не можеш да бъдеш освободен. Такива са законите, но може да ти се бъдат наложени финансови санкции. В момента финансовите санкции са, че не получаваш пълния размер на заплата, получаваш 1/3, те се обединиха около това да остане. Не смятаме за справедливо, най-малко спрямо избирателите. Има хора, които наистина не ходят, защото добре, окей, ние ще вкараме, ако това предложение не влезе, ще вкараме друго предложение, в което ако отсъстваш целия месец, защото има такива народни представители, да не получаваш заплата. Защото в момента се получава така, че като отсъстваш цял месец, ти пак взимаш 1/3 възнаграждение, което е крайно несправедливо. И продължаваме да мислим, изцяло мислим, че трябва да се налагат повече рестриктивни мерки. Това е една самодисциплина на самия народен представител да бъде в пленарна зала, защото и там ни е работа. Аз не отричам аргументите, че народен представител трябва да бъде в районите си. Има дни, в които ние сме в районите си. Речи си от дейността на народните представители. Телевизия Алфа излъчва всяка една дейност, която народните представители правят в избирателните си райони и не само. И район, откъдето няма представители избрани, също ние сме много активни. Това е, продължаваме да действаме. Не смятаме, че е справедливо. В пленарна зала се надявам мнозинството да промени своето мнение и все пак най-малко, както се казва, хората очакват от нас да си вършим работата и за това, че ние си вършим работата, заслужаваме възнаграждение. Когато не си вършим работата и не ходим на работа, не би трябвало да има възнаграждение. Благодаря. Проектът за решение за изменение и допълнение на Правилника за организацията и дейността на Народното събрание целеше да подобри упражняването на контрол върху дейността на народните представители, както и да допринесе за отговорността при изпълнението на служебните им задължения.